стана? Тръгваш ли? Тръгвам. Ако стана 100 раз. Препах го, да съм много яко. И ко? Ох, трай, ох. Ама насрали ти чершаф? Това на страна чершава изгорих ги. Магарето, кокошката. Кокошката, като го вкарах, една минута оживя, умря. Майката ми беше напълна. Ей, тук му отцапа много яко. Магарето? Магарето от червена пътка го лижа. Лиза го? Да. Яла! Отворях пътката, мъщах си езика вътре и смятате от жена е по-сладка. От вчера? И в газа го вкарах на магарето и в пътката го вкарах. От вчера кохака. А педарас, един башко беше. Друго животно ко беше? Кокошка и козата е ба. Козата? И прави вътре се изпразни. Иво, всяко роди, ко же роди? Да, роди, някой половината коза. Много яко го е ба. Викам, брат, на него викам, я погледи, викам, в газа ли фана или в путката фана? Вика, ти като го вадиш, вика, той ще бели, вика, кой малена и като ти в газа си. И сега чершаф те фърли на срам. Фърли го, тази сутрин го фърли. Пълна война имаш. Ако бъде мазък самарен крем, И раничка им. рана има. Ява. И сега жена да видя да го маже олио. Олю. Олио, хубаво да стане. Ама ще го олю и памо го начко и да еба Тя него вечер сама. дойде. Много яко ще бъде. А, така. Снимай го да го видим. Ще го снимам, че видиш, ще го снимам. Снимай го да го пратиш. Дойде ми. Кефа и на устата му. Царя, всичко вътре се изпразни. Ява. Викам, гълтай ви, той вика, неща, викам, мамата да има. Гълтай, бая ми, тук, тук и той. Лапна го и зади спермата и на мен вика. И на мен вика, ох, цигара имаш ли, вика? Викам, кола, цигара, ето ти цигара, вика, веднага. Зади спермата, вика, ох, цигара имаш ли, вика? Гефи. Дадах ми цигара, айде, чао. Ай, всичко. Номера ти. Моя? Да, За ко ти е? да си говорим и така. А, не може. Служебен ми е. Не може. Добре, хайде. Да, ай, чао всичко. Как ще се видим? Да, бе, как? Да, идем заедно вас да си говорим, да си направим така някакъв път кипчета. Добре, бе, ще направим. Ти идеш на задера с Кристо, ти да ме снимаш бака да го еба. Добре, бе. Ще ме пуснеш в Ще легна под леглото и ще кача в Фейсбука, как Да, пишем. и Готово. когато гледам там ще му го вкарам. Готово. Ай, ай, ай. Тюня. Ебал кокошка. Ама той директно в Фейсбука го пуска. Ще го пускаме.